свръхнов астрономичен феномен. Избухване на свръхстара звезда. Телевизия СКАТ. Размисли и страсти. Слушам ли, господин Панев? Да, добър вечер, господин професоре. Слушам ви. Възхищавам се от вашето предаване и редовно го гледам, защото по господаря на ефира не ми стига времето да се нагледам на вашето лице и на вашата физиономия. Защо когато някой ви порежи, веднага го изключвате и Господине, господине, ние говорим за съдбата на България и за съдбата на човечеството. Вие се занимавате с циркове, бе. Жалко, че има такива хлебарки като вас, бе, които да предпочитат циркърджилъка и дупенето и тресенето на цици, извинявайте, и на куци балерини. А сега нека с тресене, дупене и циркаджалъци на манежа да излезнат. Какво щях да направя? Как така? Нова телевизия, часът на Милен Цветков. Слушам ви сега. Слушам ви. Аз ви слушам вас. Кажете, Вие кажете. за какво става въпрос? За пъпкуването при дивия чесън. Слушам ви сега. Слушам ви. Аз ви слушам вас. Кажете, Вие кажете. за какво става въпрос? След това показно по неадекватност е време за друго. За техническа грамотност. Едно дистанционно и едно телефонче. Има ли дистанционно да ми дадете? Дистанционно. Някой да си носи дистанционното от къщи? Защо не си носите дистанционните, бе? Как може без дистанционни да дойдете на работа? Може ли такова нещо? Аз без дистанционното и аглошлайфа не мърдам никъде. Ма и аз? То, което си е нужно, си требе. Да? Как може без дистанционни да дойдете на работа? Може ли такова нещо? Внимание! В едната ръка държите дистанционното. Много важен атрибут. Намирате копче с зачертано на него говорителче. Ето го. Поставяте пръста отгоре, без да натискате обаче. С другата ръка, трак, набирате телефонния номер 915 и в мига, в който чуете глас, веднага натискате мутето и започвате да говорите по темата. Стига да не гледате друго предаване в момента. За какво става въпрос? Оставаме с Милен Цветков и поредния неориентиран зрител. Стало, здравейте. Ало. Да. Кой? Кой? И аз питам кой. Нова телевизията. А вие коя сте? Вие кой сте? А вие коя сте, госпожо? Търсим нова телевизия. Нова телевизия на телефона. Слушам ви с всичките си антени. А вие коя сте, госпожо? Търсим нова телевизия. Ядехме добре, когато вие работехте саламите. Когато вие работехте саламите, тогава по-добре ли се живее? Знаете ли защо ядехте добре? Защо? Защото аз ги правех хубави саламите. Както и предаванията. Милене, и да не слагаш много соя в предаванията. Аз ги правех хубави саламите. Както и предаванията. А вие не може и хубави салами да направите даже. Аз саламите си ги спомням на Милен Цветков. Супер си бяха. И аз много ги харесвах. Сутрин, без 3 варени яйца и парче Милен просто не мърдах от къща. Ма и аз, бе, Танев. А надалиците помните ли? О! А кремешите на Милен. Василев, този разговор започва да ми влияе на мръсното подсъзнание, моля ви. Защото ви е много мръсно съзнанието, пък и чувствително ви е подсъзнанието.